Здравейте! Сега, ще гледаме днес два отказа актьорски. Едната е една малка пиеса, миниатюра на един американски драматург. Тя е комедия, Рич Урло. Тази малка комедия се нарича «Жената, която си искаше мъжът». И в нея участват Светелина Ивайлова, познавате я, и Анастасия. Матея! Защо? А вече не си Ивайлова. Баща ми, това е вашето име, фамилията ми Матея. Еми така се пишеш във Фейсбук. Матеева, да. И Анастасия Ласкевич. Ласкевич. Да, Ласкевич. Започвам. Back no more. What should I say? Oh, woman, oh, woman, don't you treat me so mean. You're the meanest old woman that I've ever seen. I guess if you say so, I got to pack my things and go. That's right. Не съм облечена! Блес! Да? Чудих се, дали мога да ви притесня за момент. Току-що успяхте! Аз, както казах на мъжа отвън, съм журналистка и... Къде ви е бележникът тогава? Бива с думи като вас. С радост ще ви свържа с
никога не бих могла. Те са режисьори. Не е особено трудно. Ако трябва. Началото
Със съпругът ви сте били лудо влюбени, нали? Да. Но с времето древните караници са започнали да се превръщат в големи спорове. Да. Страстта е започнала да изчезне и сте започнали да се страхувате, че ще изчезне завинаги. Да, да. О, виждала съм този изпълнен с клишета сюжет толкова много пъти, както и игричката, която мъжът ви си играе. Игричка? Света на театъра! Едва ли има човек, който да не е използвал този сценарий поне веднъж? Режисьори, актьори, дизайнери и дори адвокати на агенти. Те си измислят, че имат връзка с нас, за да накарат гаджетата и съпругите им да ревнуват. С надеждата, че страстта ще наделее над оплакванията и ще ги изпълни с лечение към мъжа. Но цветята и имейла! Съпругът ви е интелигентен, нали? Изключително. Мислите ли, че случайно ви оставил да откриете личната му кредитна карта и имейл адрес? Да не би да смятате, че... Знам само, че аз никога не съм получавала цветя от мъжа. Може да ги изпраща в болница или на приятел, навсякъде по света. Кой знае, мъжете постоянно наемат актриси, за да се преструват, че имат връзка с тях. А ние, понеже се като всеки свързан с театъра, уважаваме семейния живот, как бихме могли да им откажем? Наистина ли? Познавам една актриса, която предлагаше услугите си на премастителка, за да събере пари за червения кръст. О, аз представам! Веднъж един драматург ме помоли да подпиша 10 любовни писма, които самият той беше написал, за да накара жена си да ревнува. Тя беше толкова благовъзпитана, че не отвори нито едно от тях. И какво стана? Направиха телевизионно предаване за тях и след 3 седмици ги свалиха. Наистина ли мислите, че мъжът ми всичко това го е направил само за да го изревнува? Ако бях на ваше място, не позволявайте на мъжа си да ви бодалка така. Без значение колко ще продължава да се преструва, че ми изпращат цветя или че ми пише имейли или дори наема някого да имитира гласа ми, оставяйки му крайно неприлични съобщения на мобилния. Не се поддавайте на тези манипулации! О, няма! Няма, обещавам! Постъпвате много разумно! О, благодаря ви! Много ви благодаря! Обещавам да не обръщам внимание на така наречени следи и се надявам, че ще се преструва, че ви изневерявам с вас за напред! Не се изневявам! Ало? Чакай ме след 15 минути. Изтри това съобщение, но остави по-перверзните.